Здравейте, хора! Аз съм Йоан Готиня и днес ще правим един много як епизод, който реших да усъвършенствам и да правим някакъв дворец. What? Не, бърна ми се. Ей, сега ще се махнем от тук. Сейфът. Ето на това бяхме. Този свят е много як, ама ми е много... Всъщност не е никак ли. Йоан Готиня мрази да е тъмно. Изчакайте. What the goodness. Така. Знаете ли какво ще правим? Ох, лека са драк. Как те го туши тук малко? Ще оставаме следи от дърт. Не. Не искам да се стаком. Тя ми си вкъща. Както казах, днес ще си усъвършенстваме къщата. Което означава, че имаме малко работа, мисля. Не, всъщност не съм сигурен. Все едно се ми е тая. О, колко. Някъде значи има такова. Значи ако намерим куче,
Едината на такова куче. Съм сигурен. Не съм сигурен. И това може да ни е минало. Еми добре, този епизод ще бъде минирани. Спанахте ли? Което означава, че ще прекараме тази част убиване или по-точно търсене, опитвайки се да вземем това там. По-точно на сяя. И за да видим кое чудовище. Е така, искам да го минирам. Не искам изроди, сещате се що. Те могат да ви убият. Лесничко. Лесничко, направо е по-лесничко. Се е скачил стил соло. Къде да знам? Да знам какво е това. Аранът всъщност ще ни е доста полезен. Всъщност той винаги е бил полезен. Малко се обърквам заради една игра на един нечий таблет, който всъщност, чието таблет е на моята бърка. Шит! Така това е. И ето. Тихо. Така, това е моето братче. Аз малко. Не му обръщайте внимание. Изчакайте. Така. Чакайте. Но аз може да ви се струва. Чакайте. Затова. Чакайте сега. Ще го шибам. Забравяйте. Без да искам сам. Тихо. Забравете. Не знаете, не съм играл между епизоди никога. Така. Да видим. Какво правя? Аз хода на там. Клипът доста бързо върви. Добре. В този клип успяхме да съберем. Ще приключва. Собствено с Тайлан. Чудех се нещо. Имам... Ама Стела обича да хаква. Което не е. Ето. Аз се чудех какво да оставам тук. Не се чи. Мамо, никой ме замери с обувките и ме удари по главата. Добре. Ейо. Имах някаква си идея. Дай да видим дали ще се получи.
искам си пак онзи череп, съжалявам ти там. Но... Ето тук искам една яка картинка. И точно... Не. Ето така. Добре, това... Този май се стъм. Не, се. Това ми е. О, не стъмва се. Аз не обичам така. Аз първо ще си изпека айрон. Супер! За какво ли да го изхъпа? Време иска да си направя пинкшип. Но не иде си. Това ми се даде за този зод. Това ми се даде за... Честно казвам, това ми се даде... Това ми се даде за този епизод и